Продължаваме с поредицата от беседи "Ключове към успешен живот", в които Дерек Принс поделя това, което Бог му е открил през многото години на личен опит и християнско служение. Днес ще продължим с темата, която започнахме преди няколко седмици – сигурност в Божия избор. Една тема, която може да ви заведе на ново място на сигурност в Бога. I'm excited about what we're going to experience today, I believe, from God. But this morning we're going to talk about love. В проповедите миналата седмица обясних, че Бог има съвършен план за живота на всеки вярващ. План, който се е зародил във вечността, проявява се във времето и след това продължава отново във вечността. В този план има 7 последователни стъпки, които накратко ще повторя. Първо, Бог ни е предузнал. Второ, Той ни е избрал. Трето, Той ни е предопределил. Четвърто, Той ни е призовал. Пето, Той ни е спасил. Шесто, Той ни е оправдал. Седмо, Той ни е прославил. В последните 2 проповеди миналата седмица обясних първите 2 етапа. Бог предузна. Всичко в крайна сметка е основано на Божието пълно знание за всичко и всеки от вечността. Той ни е предузнал преди да съществуваме. Въз основа на Неговото знание Той ни е избрал. Много е важно да подчертаем, че Божия избор не е случайен. Той е основан на Неговото знание. Той ни познава, знае какво може да направи от нас, знае как да ни доведе до мястото, до което е обещал да ни доведе. Ние можем да разчитаме на пълното Божие знание. В следващите няколко беседи ще се занимаваме с останалите 5 етапа от този поред процес. Като днес ще започнем с 3-ти етап, който е, че Бог ни е предопределил. Съществителното, което образува от глагола предопределен, е предопределение. Тази дума плаши много хора. Те си представят, че това е някакъв огромен теологичен въпрос и са склонни да стоят далеч от него. Да бъдеш предопределен означава, че Бог е подредил предварително курса, който твоя живот да следва. Тъй като е много важно, ще го кажа отново. Бог е предопределил предварително курса, който твоя живот да следва. Новия завет поставя голямо ударение върху факта, че Бог ни е предопределил. Ще цитирам набързо 4 последователни примера от Новия завет. Най-напред в Римляни 8:29 там се казва: защото които предузна, тях и предопредели да бъдат съобразни с образа на сина му. И отново в следващия стих: а които предопредели, тях и призова. Тук Павел 2 пъти заявява, че Бог е предопределил тези, които е призовал. Забележете за какво сме предопределени. Това е много важно. Мнозина говорят за предопределение за небето или за ада и това често пъти оскърбява хората, които ги слушат. Но онова, което Павел казва е, че ние сме предопределени да се съобразим с образа на Божия син Исус Христос. Ако някой ми каже, че е предопределен за небето и в същото време виждам, че няма промяна в живота му, няма дори и следа от благочестивост, бих поставил под въпрос истинността на това, което казва. Но ако видя някой, който истински е преобразил живота и характера си според личността и природата на Исус Христос, мисля, че има само едно обяснение. Той трябва да е предопределен. Не би могло да стане по друг начин. И отново в Ефесяни 1:3-6 това са прекрасни думи на Павел. Благословен да бъде Бог и Отец на нашия Господ Исус Христос, който в Христа ни е благословил с всяко духовно благословение в небесни места, като ни е избрал в Него преди създаването на света, за да бъдем свети и без недостатък пред Него. Забележете, че тук Павел набляга на факта, че Бог ни е избрал, за което вече споменахме. След това продължава: в любов, като ни е предопределил да му бъдем усиновени чрез Исуса Христа по благоволението на своята воля, за похвала на славната си благодат, с която ни е обградил във възлюбения си. Това е Господ Исус Христос. И така, Бог ни е предопределил да бъдем усиновени и да бъдем Негови деца чрез Исус Христос. И това е било Неговото намерение още от вечността. След това Павел казва, че всичко това е предназначено да отидем за хвала и слава на Неговата благодат. Забележете 3 цели на предопределението. Първо, ние сме предопределени да бъдем Божии синове, да бъдем усиновени в Неговото семейство, да станем част от Него. Второ, всичко е предопределено да донесе слава на Бога. Виждате ли, крайната цел на всичко във Вселената е да прославим Бога. Същността на греха е, че проваля прославянето на Бога. Павел казва в Римляни 3:23: всички съгрешиха. По какъв начин? Те не успяха да прославят Бога. Божията цел с предопределението е да възвърне Неговата слава, от която грехът го е ограбил.
Не с наши усилия, а чрез Неговата благодат, Той ни води в своето семейство по такъв начин, че животът ни да му носи слава. Забележете трите цели тук, аз просто ще ги обобщя. Ние сме предопределени да станем синове. Това е предопределението за Божия слава и е предопределено да стане чрез Неговата благодат. Сигурен съм, че тези от нас, които са реалисти спрямо себе си, биха признали, че ако не е Божията благодат, това никога не би се случило. И още един пасаж от Ефесяни 1, 11-12. В него казвам, т.е. в Господ Исус Христос, в когото станахме и наследство, като бяхме предопределени на това според намерението на Бога, който действа във всичко по решението на своята воля, тъй щото да бъдем за похвала на Неговата слава, ние, които отнапред се надявахме на Христа. Забележете отново, че ние сме предопределени според Божията цел, който действа във всичко по решението на своята воля. Това трябва да успокои сърцата ни. Ако Бог е решил да направи нещо, Той ще го направи. След това Павел отново подчертава, че трябва да е за слава на Бога. Винаги крайната цел е Божията слава. Нека ви кажа едно много простичко практическо приложение. Ти не си просто случайност, която очаква нещо да се случи. Ти си част от един вечен план. Съдбата ти е да станеш член на Божието семейство и всичко това ще стане чрез Неговата благодат и за Негова слава. Божието предопределение се е погрижило дори за нашите грешки. И слава на Бога! Той ни е видял и има приготвен начин да ни освободи от тях чрез своята благодат. Искам да ви кажа примера за пророк Йона. Бог призова пророк Йона от Галилейските хълмове да отиде на изток в Ниневия, за да предупреди града за грозящата го опасност от унищожение. Йона беше израелтянин, а Ниневия е била столица на вражеската Асирия. Йона не искаше Бог да избави Ниневия. И така, вместо да отиде на изток в Ниневия, той отказа призванието си, обърна се на запад и тръгна в обратна посока. И ако изучавате пътя на Йона, ще видите, че всяка стъпка, която предприе след като отказа Божия призив, беше стъпка надолу. Той тръгна надолу по хълмовете към подножието, от подножието към равнината, от равнината към пристанището, от пристанището към кораба, от кораба към дълбочините на морето. Нека това да е предупреждение за всеки от нас да не отказваме Божия призив за живота ни. Но Бог е изработил своя план предварително. В Йона, глава 1, стих 4 се казва: Но Господ подигна силен вятър по морето и стана голяма буря в морето, тъй че корабът изглеждаше. Бог спря пътуването на Йона с буря и накрая моряците изхвърлиха Йона през борда. Но в 17 стих на същата глава се казва: А Господ бе определил една голяма риба да погълне Йона. И Йона остана във вътрешността на рибата 3 дни и 3 нощи. Бог беше приготвил рибата. Повярвайте ми, ако тази риба е трябвало да преплува 50 мили, Йона щеше да е мъртъв преди да стигне там. Но рибата чакаше Йона, защото Бог беше определил тази риба. Това е предопределение. И така, Йона, след като беше 3 дни и 3 нощи в корема на рибата, промени решението си, върна се в Ниневия и проповядва това, което Бог му беше казал. Градът се покая, но Йона много се разсърди, защото не искаше да види враговете си пожалени и си тръгна, седна на земята и гледаше към града. Беше много горещо, това, което в Израел наричат широко, ужасен горещ вятър, който изгаря. Но за да опази Йона от слънцето, се казва, че Господ определи едно растение и той израсна над Йона, за да му пази сянка на главата. Йона много се зарадва на това растение, но все още не беше радостен от факта, че Ниневия е пожалена. И за да даде урок на Йона, Бог накара растението, което му пазеше сянка, да изсъхне. Как? Като определи един червей. Бог определи един червей на зазоряване на следващия ден, който прегриза растението и то изсъхна. Искам да забележите думата определи. Бог определи буря. Той определи риба. Определи растение и един червей, който да изяде растението. Всичко това е било предварително подготвено. Бог е знаел какво ще направи Йона първия път, когато той го призова. Той не одобри това, което Йона вършеше, но тъй като беше предопределен, в крайна сметка стана така, както Бог искаше. И това трябва да ни насърчи. Не да бъдем непокорни, но да знаем, че дори и да вършим грешки, дори и да поемем по погрешен курс, Божието предопределение е взело това предвид предварително. Той ще подготви буря, риба, ще подготви растение, черви и каквото е необходимо, за да ни върне отново в своя път.
времето ни за днес изтече. Следващия път ще изследваме четвъртия етап от Божия план. Как Той ни призовава. Скъпи приятели, в света около нас витаят много страхове, които трайно се заселват в сърцата на хората. Но Бог е обещал, че Той може и ще ни избави от всичките ни страхове. Има обаче един вид страх, който води в живот. За него има най-много обещания в Божието Слово, Библията. Ето някой от тях в Псалом 103. Защото колкото е високо небето от земята, толкова голяма е милостта на Господа към ония, които му се боят. Колкото отстои изток от запад, толкова е отдалечил от нас престъпленията ни. Както баща жали чадата си, така Господ жали ония, които му се боят. Той, великият Творец и Владетел, сега е решил да ти покаже милостивото си сърце, ако избереш страха от Господа. Обърни се към Него с простички думи и съвсем искрено му кажи: Господи Исусе, аз съм грешник, който се нуждае от Спасител. Ти умря на кръста за моите грехове и възкръсна, за да ме оправдаеш и простиш. Живял съм с много страхове от човеци и контролиращи сили и това ме съсипва. Моля те да дойдеш в живота ми и да ме избавиш. Срещни ме с голямата си милост и ме научи на страх от Господа. Благодаря ти, че ме приемаш и ми прощаваш. Амин.